Здравей, България! Любопитна и важна статистика сега. Въпреки глада за кадри у нас, все повече хора не успяват да се реализират на пазара на труда, защото работодателите не ги наемат. Причините са няколко, но основна се оказва образованието на безработните. Образование и квалификация. В деня на труда проверяваме става ли пазарът все по-затворен за необразованите. Увеличава ли се делът на неактивните младежи? Върви ли заетостта към застой? Следват числата на седмицата с Ева Костова. Добро утро. Добро утро, Еве. Добро утро. Ниска безработица, но и намаляло търсене на труд. Така анализ на Института за пазарна икономика определя пазара на труда за изминалата година. И тъй като тази комбинация е новост, в следващите минути ще се опитаме да разберем на какво се дължи. След пандемията от COVID-19 и кризата, до която тя доведе трудовия пазар, сега той е спокоен. След като се сви, коефициентът на безработица вече 2 години се задържа малко над 4%, а броят на безработните продължава да пада. През миналата година регистрирани в бюрата по труда са били 132 000 души, което е по-малко дори от предпандемичната 2019. Защо обаче сред тях има хора, които трайно не успяват да се реализират на пазара на труда, въпреки глада за кадри, за който все по-често говорим? Според експертите, причините са неподходящото им образование, уменията или пък района, в който се намират. Или казано с други думи, проблема не е в липсата на свободни работни места, а в профила на безработните. Оказва се неподходящ за работодателите и това ги отказва да наемат хора. Ето и с какъв избор разполагат те. 14% от безработните на пазара в момента са висшисти. При висшистите коефициентът на безработица е дори под 2. При хората със средно образование коефициентът също става нисък. Някъде около 4. С такава образователна степен са половината безработни. Значително по-висок обаче е коефициента при безработните с основно образование, а най-висок, като не спира да расте, е той при тези с начално образование, като достига почти 27. Това превръща пазара в все по-затворен за необразованите. И региона, в който живеят безработните, може да бъде фактор, както вече казахме, той също може да попречи на тяхната реализация. Докато коефициентът на безработица, например, се движи между 2 и 4 в различните области, в близо една трета от страната той е над 10. Виждате кои са и областите с такъв коефициент. Там делът безработни не спира да се увеличава. Под 60% заетост наблюдаваме във Варна, Монтана и Силистра. Но спад в заетостта бележат близо половината области в страната, включително и София град. Въпреки че там експертите отдават това на свиването на аутсорсинг сектора и на забавяне в търсенето в сектора на информационните и комуникационни технологии. За ситуацията, която описахме до тук, допринася и един дял от населението, за който сме говорили и преди. Това са млади хора на възраст между 15 и 29 години, които нито учат, нито работят. У нас те представляват близо 14% от всички в тази възрастова група. Макар да се намираме в топ 5 по дял на такива младежи в Европа, добрата новина е, че те все пак намаляват за 10 години с 10%. Броят им се изчислява на 153 000 души, като за тях знаем, че са повече жени. Предимно с по-ниска степен на образование, живеят в слабо населени места и разчитат на издръжка от близки, родители или пък от съпруг, когато става въпрос за омъжени жени. И тъй като тези младежи не са никак малко, биха могли да бъдат апетитна таргет група за работодателите в бъдеще. За целта обаче са нужни реформи, които да засегнат не само тях, но и останалите безработни. Само така, според експертите, пазарът на труда ще продължи да се развива. Заетостта ще се увеличи, а безработицата ще се свие. В противен случай рискува да застане в застоя, в който навлиза сега. Еве, благодарим ти, интересни данни. Ние сега ще влезем и в подробности и в коментар.